среща от Велико Търново ще даде начален съдийски сигнал и за второто полувреме. Една единствена промяна, казах ви вече за нея, на мястото на Кирил Джоров в игра съименникът му Кирил Андреев. Всичко, мисля си, вече е готово. Очакваме началният съдийски сигнал за второто полувреме. Ето го и него. Ще ви припомня, уважаеми зрители на телевизия Ринг, набързичко и съставите на двата отбора. Домакините от Литекс: на вратата Урош Голубович, пред него Михаил Венков, Алексис Бертен, Уелингтон да Силва Том, Алесандро Корея Сандриньо, Станислав Манолев, Вилфред Нифлор, Пламен Николов, Петър Занев, Карлос Томедодо и Ивелин Попов, капитан на отбора. За гостите от Вихрен Сандански: на вратата е Николай Годжев, пред него капитана Валерий Георгиев, Светослав Георгиев, Марсел Еламе, Золтан Фехер, Шукардиня, Кирил Джоров, заменен от Кирил Андреев, който ще се подвизава в състава на Вихрен до края на срещата. Ерибертон Лима, Тихамера Лукас, Уго Сантош и Ивайло Димитров. Първа атака за гостите от Сандански. Центриране в наказателното поле. Отново много добре подредена обаче е защитата на Ловчен Ли и топката е избита от Алексис Бертен. Остана обаче да лежи на терена футболист на Вихрен, който изглежда е получил някаква контузия. Ще се наложи ли влизането на лекарски екип? Да, сега беше даден знак и лекарският екип на Вихрен всеки момент ще бъде на терена. Още веднъж повторение на ситуацията. Поне според мен сам стъпи може би на криво там футболистът с номер 20 Уго Сантош. Ще успеят ли по някакъв начин гостите от Сандански да изненадат домакините от Ловеч след почивката? Сериозно превъзходство на Литекс през първото полувреме. Организираната и добре играеща защита на Вихрен не успя да спре обаче изключително опасните, бързи и непредвидими атаки на гостите, на оранжевите от Ловеч. Ето го Том. В дясно е Том между трима. Извършено е нарушение срещу бразилският футболист в състава на Литекс. Двама обаче отново лежат на терена. Двама лежат на терена. Реферът Венцислав Кознички е в близост до ситуацията. Трябва да ви кажем, уважаеми зрители, че направихме всичко възможно да ви предложим и интервю с скаутът на Астън Вила, който е тук на трибуните на градския стадион в Ловеч. То обаче Джон Фиджералд се казва. Той, ето го между другото на вашите екрани, отпива си. Дали пък Астън Вила няма да пие една студена вода в матча срещу Литекс? Това е много интересно. Разбира се, англичаните са фаворит в тази среща, но не трябва да бъде подценяван отборът на Литекс. Той го показа и през първото полувреме. Той отказа да коментира пред телевизия Ринг, защото каза: не ми е разрешено да коментирам каквото и да е. Виждате нарушението срещу Том, който получи след това и неволен удар в областта на тялото. Вместо Том обаче футболист на Вихрен е изнесена носилка извън терена. Виждам обаче, че и Том се намира там. Така двата отбора са с 10 души временно на терена. А зад топката е Карлос Томедодо. Какво ще измисли Додо? Първа интересна ситуация и пред вратата на Николай Годжев, който до този момент се справя отлично със своите задължения и е главният виновник Литекс да не води по-убедително в резултата. Ето го центрирането. Извършено е нарушение срещу Марсел Еламе. Пламен Николов, централният защитник на оранжевите, се беше включил в наказателното поле. Знаем, че едно от най-силните качества в играта на Пламен Николов е скачането за високи топки, играта с глава. В тази ситуация обаче, в голямото си желание да стигне пръв до топката, той извърши нарушение срещу Марсел Еламе. В централния кръг на терена отново леко губят. Между другото, това е и най-голямата слабост в играта на Вихрен Сандански. Леко загубените двубои в средата на терена, където Ловчен Ли имат абсолютно предимство. Разиграват сега в своята половина футболистите на Станимир Стоилов и подготвят поредната си атака към вратата на Вихрен.
Като казахме за отказа на господин Джон Антуан Фиджералд, скаута на Астън Вила, да говори пред камерата на телевизия Ринг, да кажем и, че Цанко Цветанов, помощник треньора на домакините в днешния матч, пък и гледа днес двубоя в Бирмингам между съставите на Астън Вила и Ливърпул. Това е една от малкото възможности да се види на живо тима. Знаете, че следващата седмица матчове на стария континент на клубно ниво няма да има прекъсвания заради първите световни квалификации, които предстоят. За Платон за номер 17 от състава на Вихрен е Иварко Лима. Напуснал пределите на вратарското поле. Гожев изпраща топката силно в половината на Витекс. И през първото поле говорихме, че общо взето тези подавания са обречени на неуспех. Не беше такъв този случай. Беше извършено нарушение, но доста далеч от вратата. Не може да става дума за пряк обстрел, макар през първото полувреме Шукардиня да опита нещо екстравагантно. Сега ще има центриране и виждам отново петима футболисти в зелено-бяло в наказателното поле. Там, разбира се, Марсел Лана, който играе добре с глава. Пресечен беше този опит за центриране. Сега Ивелин Попов ще се умери да достигне топката до страничната линия. Не успя, но виждате, че публиката е доволна от това, че капитана се старае. Сега пък футболист на Вихрен отново на тревата. Струва ми се, че това второ полувреме не започва толкова добре. След като се налага лекарските екипи и носилките да влизат на терена, значи футбола остава на заден план. Не бих казал по никакъв начин, че матчът е груб. Да, остър е. Истина е, че имаше и няколко потвърди сблъсъка, но след като става дума за травми, това не е особено добре. Иначе, нищо не бих казал, че се е променило в играта на двата отбора, колкото и малко минутки да са изминали от началото на второто полувреме. След малко предполагам, че ще бъде извършена смяна и в състава на Вихрен Сандански. Виждам, че Филип Филипов повика един от резервните си футболисти. Дали ще бъде заради травма или заради това, че някой не се справя както трябва, ще разберем след малко. Вече играта може да продължи. Доста бързо ще се върне травмирания футболист на Вихрен на терена. Сега Сандриньо там изгуби двубоя в първи момент, но пък